Представяме ви нашия продукт Питно Гено, който съдържа 100% натурален екстракт от кората на френски морски бор. Този висококачествен и чист продукт е клинично тестван с доказано положително действие върху организма. Ако искате натурална формула, без химикали, консерванти и изкуствени вещества, Питно Гено е продуктът за вас. Питно Гено е патентован екстракт от кората на френски морски бор, изключително богат на активни биофлавоноиди. Той действа като мощен антиоксидант, като стимулира производството на колаген и хиалуронова киселина, подпомага продукцията на азотен оксид и намалява възпаленията по естествен начин. Питно Гено е доказал полезните си свойства в различни области, от красота до различни здравословни проблеми, като зад всички тях стоят редица клинични изследвания в престижни световни лаборатории. Какви са полезните свойства на Питно Гено? На първо място, той е мощен антиоксидант. Между 65 и 75% от активните съставки на Питно Гено представляват протеаниди, а останалите 35% са полифенолни мономери, които имат силна биологична активност. Питно Гено забавя стареенето. Въпреки че стареенето е необратим процес, добрата новина е, че можем да го забавим. За максимален антиейджинг ефект, освен да използваме определени козметични продукти, можем да помогнем на тялото си отвътре навън, като консумираме Питно Гено. Подсилва сърдечно-съдовата система. Редовната консумация на Питно Гено намалява риска от запушване на артериите, като подобрява кръвообращението. Това свойство на Питно Гено е открито още през 60-те години на миналия век, когато са се провели първите клинични изследвания. Това е от нас. За повече информация за този продукт посетите нашия сайт bulgarikos.bg. Благодаря ви и хубав ден!